На. Те педерасти са си направили доставката на промоция на 4 лева. Ти луд, колко ви е доставката по принцип, майка ти дева? 5 лева доставка за 5 лева ще си сп... И на вас плюват. Майка ви дева. А, чай, те са с безплатна доставка. Пица салмон е 12 лева. Имам пълнени чушки с ориз и тераторти, прата... Чай малко. Бесен съм. Значи отварям главо всекакви педерасти. 4 лева доставка, некакви педера... Знаеш ли какво е наглост? Не е Милен Велчев. Наглост е да си направиш доставката ти на промоция да е 4 лева. Майка им деба, плюя на тях, пица и какви педерасти бяха. И за гадния педераст Боби Сирако в чата, знаеш ли какво ми го си имам пълни чушки и таратор? Моля ли ми направиш таратор? Да. Е, мисля, би било хубаво да е в рамките на някакво прилично време. Защото съм гладен, умирам от глад. Умирам от глад. Бесен съм на всичко това. Е, какво, нали, кът бехме на село, хапнах там малко, ама то да търча по малката, какво да ям? Не бе, не ти се ядосвам, а контент правя. Е, тя стримва калито. Еми, в рамките на 40 минути би било супер. Немаш как да ядеш таратор? Как? Не на мене тия. Нямаш продукти, мае, това е много лошо. Е, ще те изчакам, ама ще е хубаво, айде 50 минути да е, не 40. Ма тогава не ме питай кога го искам, кажи ми кога ще дойде. Не ти казвам разумно, казвам ти прилично време. Ма кажи ми, заложи ми някакво такова да има. Ама кажи ми колко часа да чакам, 70 минути. 8:30, значи 9 да има таратор. Ма какво да си го направя, аз ще запалим кухнята докато правя таратор. Ма не ти се карам бе, не ти се карам. Ама, оф. Ти си много зле. Моля те да ми направиш таратор. Въобще не ме интересува кога ще дойде. Въпросът е да ми донесеш таратор, да ми донесеш хляб, за да мога да се наем. Защото не мога да... Отказвам повече да поръчвам ядане по интернет. Мене ми се повръща. Добре. И ако мога освен таратора, нали нещо друго да таковам. Нямам идея, нали бях пазарувал едни наденици, ти така и не ми ги направи тия наденицки. Еми да, би било добре, да. Добре, обаче таратора го искам поне 3 кила, с цял хляб. Яко чесън. Е, ама той не беше ли му хлясал този буркан? Там уплътнението му. Добре, донеси ми големия буркан с таратор. Един хляб и надениците. А, така. А, значи, много ми е необходимо, като ми го напълниш буркана с таратор, да е пълен с таратор. Не да е някакво на 80% пълен с таратор. Такова, като го отвора от разликата в температурата да се издуи и да се разсип. Ма ти още ли не си отишъл до магазина? Ми ще се телепортираш много ясно. Ти на мене да ми затвориш, аре прой да ми затвориш. А, аз ще изпреварим, аз ще затворим пръв. Дева, а така, затворим. Ще ям таратор, бойс. Ооо, ще ям таратор. Много ми е чудно как ще запалиш кухнята. Аз обадих на Теодора, дали? И я помолих да ми направи таратор, обаче тя в първия момент не разбра, че стримвам и че правя контент. И беше объркана.